Някога в далечна страна живели баба и дядо. Те били много бедни, едва свързвали двата края. Имали малка къщичка воденичка край реката, но нямали житцени просо да си смелят. Дядото се мъчил всеки ден да хване рибка, понякога успявал, но не винаги. Ходел и в близката горичка за гъбки, но имало от тях когато валяло. Освен това, в цялото кралство участта на повечето млади и стари била същата. Земята не раждала, като че ли била прокълната, колкото и да работели и каквото и да засаждали, нищо не пониквало. Една вечер бабата и дядото седнали да вечерят. На масата имало късче хляб и една рибка. Това било последния хляб, който пекли, а лятото почти свърши, нямало жито ни брашно. Седяли и се взирали в хляба, решил дядото този път да каже молитва и рекал на бабата: „Бабо, тъй това е последния хляб и последното жито, да се помолим Богу, току виж ни чул и ни изпратил чудо от небето.“ Речено сторено, започна дядото да се моли: „Владико небесен, досега не сме те молили и не сме искали, но трудни станаха дните ни, хлебен няма, а зима иде. Помолвай ни чудо, ни изпрати чудо небесно.“